ухапани от насекоми и други по-големи, включително от змия, както казват, при възможност се прави на полето, се търси хубава печена глина някаква или пръст, която се слага в буркан, стъклен задължително, и се слагат билки, по възможност живовлик и смрадлик. Има и други, при които се разбъркват внимателно. Ако има възможност да се отсее, добре, ако не, направо в буркана се слагат и се разбърква. След което се нанася директно върху кожата, след което се слага марля, парцал, риза, дреха, ако няма нищо, реже се, слага се и се слага още един пласт глина, така наречената глина, която се измазва хубаво и се получава нещо като една лека така красива скулптура. Като това. Това може да се прави и при навяхване, и при щупване, но при щупване първо трябва да сложат шини специално, за да се фиксира костта и тогава се прави вместо гипс и тогава се остава да изсъхне и тя се ствърдява. Но когато се прави за ухапване, трябва да се отгоре да бъде с найлонна турбичка или стреч, за да може да бъде влажно поне 2-3 часа. Ако започне да съхне по кожата и почне да щипи, се налива малко водичка, която да дава постоянно. И това трябва да седи 2-4 часа. И да видим какъв ще е ефект. Вчера имахме такъв случай. Човека, днес ръката му е добре. Беше оттекла с, какво имаше, дори рана. Казаха, че го ухапало змия. Още така казаха. Не знам какво било. Но аз този време не вярвам змия да го ухапи. Явно някакъв по-мощен паяк или някаква по-мощна. Такива сега има пролетни насекоми. Надявам се, че не е COVID насекомо. Но така не че ръката му беше оттигнала. Оттигнала доста. И днеска се обади по телефона от София, че е добре. Надявам се тук, защото сме на полето, до 2 часа 3 да почне да олеква, тя ще каже какво е. Ако трябва след 4 часа ще сменим отново. И те моля, ако има засъхване и почне да те щипи, водичка малко отгоре.